Че нормален лекар в психиатрията няма. Може би това беше причината след института да се насоча към нея. Аз често изпадах в трайни депресии пред абсурдните въпроси на битието, наричано във философията екзистенция. В окръжния психодиспансер, където цареше обичайната мизерия и пренаселеност, ми казаха, че имали остра нужда от млад и енергичен специалист като мен. Само че не тук, а високо в планината, в филиалските 40 мъченици, по името на бивш манастир, превърнат в клиника. Лекарски риск там няма, ми казаха, но и лекар няма. Само по 43 км било от тук. Планината ставаше все по-дивна и по-величествена, а пътят все по-скапан и разбит. През цялото пътуване не срещнахме никого. Най-после, самото дъно на огромно и зловещо дефиле с отвесни скали, се появиха руините на манастира. Имах чувството, че се намирам в самото сърце на Балканите. Аз съм Чайка! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Защо крещите? Аз съм новият лекар. Да си мислила предварително. Вече е късно да крещиш. Ето. Пак обърках цифрите. Бях стигнала до 113 500. Да се познаваме случайно. Откъде? От митницата на Дунав мост. Не съм била никога там. Напомняте ми една девствена колежка. Работеше... Може би, ако вече се е покаяла. Прости, Господи. За себе си знам. Прошка няма. 113 500 реализирани грехове имам. Проектите са отделно. Хора, лъвове, обли, ядебици, гъски, паяци, безмолвни риби. Аз съм Чайка! Аз съм новият лекар. Съболезнования. Нина Заречная. Лъже. Актриса. 3 пъти съм играла Чайка. Нищо не е играла тази. Моето амплоа е Чехов. Хора, лъвове, орли и яребици, гъска, паяци, безмолвни риби. Зоологическа градина. Казах преди малко добър вечер. Така ли? Не ви видях. Аз просто крещях. Глуха съм, госпожо. Абсолютно глуха. Оглушах в един военен филм. А сега как чуваш? Как? Разчитам по устните. Така. А тази? И тя не глуха? Тази е шизофреничка. Напълних
си разлуди. Аз съм чайка. 113,500. Не ми прощавай, Господи, не ми прощавай. Влизам! Още една луга. Това вече не е манастир. Малката, не мърдайте! Моля, влизай! Не мърдай! Добре. Никой да не мърда. Добре. Добре, обаче мърдай. Спирам. Мърдай. Една грешна стъпка и до животен запор. Това е докторът. Няма значение. Съда всички сме равни. Какво става тук? Мисли си, че е много малък и се страхува да не я стъпчем. Аз денем съм нормална. Само като мръкна си смалявам. Загубих се в тревата веднъж. Виж, даже носи и фенер, за да я виждат. Сега, например, се чувствам 100 грама, но в съда не теглях на кило. За съда всички са хора и за 100 грама ще лежи цял живот. О, Господи, каква чеховска безнадежност! Цифрата нарасна. Станаха 380 740. Какво? Парите. Мамка, си го ми, дайте ми парите, чувам шум. Няма. Чувам шум, давай парите. Къде? Давай, защото всичко ще ни вземе. А така ли? Не до мен! Нищичко няма. Виждаш ли? Да виждаш нещо. Няма! Само Господ ми остана. Отиваш в затвора? Бях там вече. Не е модно тук. От какво страдате вие? От нищо. Страдаме, ама ние. Краде и пропива всичко. Да, ама не нарочно. А манастирското вино? Вино не съм крала. Спело. А бензина за джипа? Бензин не пие все още. А ти изгаси този червен фенер, че съвсем приличаме на какъв публичен дом. Бракувам от военните. И половин тон бензин дадоха, а тя го изпи. Виж какво. Признала съм всичко пред Господ. И продължавам да признавам. Публичен дом сме били. Ето, тук са 390 000. Какво? Тихо! Новините започват.
една самотна митничарка на границата на любовта. Всички мъже съм обмитила на Дунав мост. Всички. Да. Сметни. 5 години. По 365 дни. 1825. Точно така. Умножи го по 15 камиона на ден, прави... 28 375 мъже. Много бързо смятате. Всичко съм документирала ето тук. Тереза, митничарката, я познават всички мъже. Те също. Добре, но не всички мъже са 28 375. Да, бе, но всеки от тях, като се похвали на двама, става... 65 125 мъже. Те пък от своя страна, като се похвалят на още двама, правят... Айде сметни ги, де. 195 375 мъже. Те пък, като се похвалят на още двама, става точно 586 125 мъже. И така нататък, и така нататък. О, Боже! Затънала съм в грях до душа. Ти също. Лекарства взимате ли? Какви лекарства? Аз да не съм в болница. А къде? В манастир? Как къде? Казах на главния лекар, че искам да отида в манастир. Той ме изпрати тук. Сега си изкупувам греховете. И искам да стана като майка Тереза. Вие слушате ли ме? Да. И да Светло, ти да направиш същото. Ще станем две майки Терези. Донесла съм ти дрехи. Обличи ги и се покай. Боже! Не! Назад! Докторке, умирам! Назад! Те умирам! Защо не вземете лекарства ми за здравите? Какви лекарства? Назад! За магия цяр няма. Каква магия? Черна. Направиха ми магия и не мога да го забравя. Кого? Мъжа ми! Да го уби! Господ да го уби! Той къде е? Намери се попа! А ти за колко си? На 16. Имам 3. А те къде? При него къде? Курвата ги гледа! Коя? Коя курва?
ще ги открадна. Тогава пази моите. Не търси. В мене са. Как успя? Не знам. И това е ваше. Аз морфин не употребявам. Всичко, което казах за себе си, е вярно. Освен едно. Истината е, че аз не съм лекар. Аз съм просто наркоман. Няколко пъти ме лекуваха психиатри. Единственият резултат бе, че смених хероина с морфин. В клиниките по-лесно се намира морфин. И още нещо. Докато ме лекуваха безрезултатно, прочетох всички учебници по психиатри. Така стигнах до идеята да се представя за лекар, за да си набавям морфин. И ето ме сега тук с моята фалшива диплома и последните 10 табули морфин. Надявах се, че тук ще намеря още. Тук обаче морфин няма и трябва да чакам новата доставка на лекарства. Това е. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Чайка. Днес почти често се появена във времето продължително. Он е отново се опита да преводи по моя слава, които купираните зони, но по моя бе задържан от полюбващите. Ще говорим ли? Коя дата сме днес? Да видим епикризата. Да. Колко мъже има тук? Тук мъже няма. А то... Мъж! Димитрий Фетисов, 49 годишен, баща руснак, майка българка. Завършил висше военно образование в България и генерал-щабна академия в България. Съветския съюз. Доброволец в Босна, където след мозъчна атака изпада в тежка шизофренична депресия. Не е говорил от 2 години. Живи години няма. Питам за последен път. Тук мъже има ли? Не, няма мъже, няма. Утре всички на гинекологичен преглед. Моля! Ти не. Аз съм сигурна. Ужасно, наистина. Ама, тук е имало мъж, представете си. Аз даже съм минавала гола около него. И не е говорил никога. Аз съм тук от 3 месеца. 3. След взрива във филма и аз не можех да говоря. Там обаче имаше един взвод войници. Взвод войници? Да, за масовката. И те всеки ден маршируваха. А аз гледах лейтенанта право в устата. И така се научих най-напред да чувам мирно. След това наляво и надясно. Аз също съм работила в армията. Бях кухнята. Да, матавуника, защото крадеше. Армията всички крадат. Тогава за пиенето? Не. В армията
е казарма, а концлагер. И почнаха да търсят причините. Изследвания, професори. И една вечер хванаха целия пол под прозореца ми, докато се съвличам пред работа. Генералът влезе при мен, аз говоря. И той припадна. И ти му взема парите. Нямаше пари, само златен часовник и ордени. След още 6 месеца това го среща. А той ослабнал кожа и кости. От ревността уволни. Умирам от любов. Вали ми поне ордените за погребението и аз го ги върна. След още 2 месеца това го среща. Да, беше умрял. А ордените? Носеше ги. Нали за това му ги върнах. А този да ви има орден? Ще проверя. Не. Аз не мога да спя в една стая с мъж. Аз съм монахиня. Добре, аз ще се погрижа за това. Новините! Бърз! Започват новините. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Чайка! Днес изключените появени в края. Он отново се опита да превози кола, още за шопираните звъники, но конвоят бе задържан от воюващите. Говорител на ООН заяви, че тази нощ ще започне спускане на хуманитарни помощи от въздуха чрез самолети на британските военно-въздушни сили. Ти седно и също си повтаряш, ма! Не е вярно. Аз не измислям новините. Лъжеш. Казвам ги такива, каквито са. Лъжеш. Не е вярно. Новините не могат да кажат, аз съм Чайка. Добре, де. Това го казвам, защото съм малко луда. Но другото си е вярно. Вярно, ама едно и също. Звее поне запетайките, бе. Не е вярно. Ето сега, например, казах, че ще пускат хуманитарни помощи от самолети на ООН. С нощи за самолети нищо не съм казвала. Каза го! Не е вярно. Нищо не съм казвала. Казвала съм била. Нищо не съм казвала. Господи. Абе, на мене ми е все едно. Обаче, текстът трябва да се сменя. Забаля с някак хора. Къде е? Най-бяла. Къде? Ето. Млъкни ме! Ти можеш да ме спасиш. Абе, млъкни ме! Абе, направи тази жертва. Не! Направи това добро. И Бог ще ти прости. Не! Бог ще ти прости всички грехове. Нека! Всичко ще ти прости. Бог обича грешните повече от праведни. Мислиш ли? Сигурна съм, така пише в Библията. Аз завържи ми очите, тогава да не виждам. Сега завържи твоите. Добре. Завържи ги! Добре, не завързай ги. Господи, прости ми тая ексцесия, Господи! За нея го правя, за нея, Господи, за нея! Помогни ми, Господи. Не! Бог не иска. Ма защо ме наказваш така? Благодаря ти, Господи, благодаря ти, че ме спаси от грях. Казваш така, питам.
и Роми Шнайдер. И Сиди Рома ни го откри. Ние, ромите, си имаме и държава. Романия. И направо, цигански събор Брашов, ще ме направя циганска принцеса. И ще се влюби в мене най-красивия цигански барон. И ще бъда щастлива. Щастлива ще бъда, чухте ли? Чехов е велик! Чехов доказва живота на всяка надежда. И нищо повече. Зимата дойде и снегът прекъсна планинските пътища. Никой не се интересуваше от нас и така ние, 6 луди и един наркоман, останахме затрупани под снега след планините. Новините от фронта бяха едни и същи. Впрочем, те не ме интересуваха. Аз имах друг свят, в който може да избягам винаги. Един несъществуващ, но прекрасен свят, където можеше да се живее човешки и където хората бяха ангели. Но ми оставаха само няколко ампули още и трябваше да си търся ново място, където може да намеря дрога. Откраднал един контейнер от ООН. Не съм. Щях, но не съм. Хуманитарни помощи от ООН. Аз нощи казах, че ще пускат помощи за войната. Казах го. Войната е на 200 км от тук. Заблудили са се в бурята? Въобще не правят разлика. Казали си, пускай на Балканите и те пускат. Сега какво ще правят? И да го върнем на ООН ли? Не дейте, ма с нощи нищо не сме хапвали, гладна съм. Гладна съм. Може да има и лекарства. Какво? Самотворни морфини. Лекарства, военни униформи, консерви и шоколад. Къде? Зад манастира. Гората е пълна с кашони. Много кашони. Всичко в кухнята му се. Ако ги потърся? Кой? О, не? Да. Мате, дори да не знаят къде се ги пуснали. Морфин, разбира се, нямаше, но в този момент аз престанах да звъня до окръжния психодиспансер. Не зная кой бе крив и кой прав в тази война, но ако някой имаше полза от нея, това бяхме ние. Дайте и на мен един пакет. Не може. А малко си ще падне вътре. Ето ти бисквитка. Само попитка. Ти си малка, спира ти. Поне един шоколад е.
хубаво време, нали? Аз бях в армията, господин полковник. Чин, сержант от запас. Браво, сержант. Много пиеш, а? Тъй вярно, господин полковник. А не бива. А ти, Боет, защо си подлегло? Аз съм много малка, господин полковник. Защо мислиш така? Защото съм болна, господин полковник. Щом носиш униформа, значи не си толкова малък редник. Редник Ломска, господин полковник. Сержант, Да. какъв е този безпорядък? Ако питаш мен, това въобще не е казарма. Не, господин полковник. Ред и дисциплина искам. Всичко да се подреди по уста. Ясно? Ясно. Не чух. Тъй вярно. Полковник Фетисов на вашето стои, доктор. Редник, чакай! Слушам, господин полковник. Чай за доктор! Ей сега. Заповядайте, докторе. Полковник Фетисов, сестро. Ма, той луд не разбираш ли? Луд, но опасен. И ме държи отговорно. Движи се дясно. Ние го мислим за жена, а па той полковник. От 3 години не е говорил. Само мълчи, гледа и си прави изхода. А ние не знаехме с какъв човек живеем. Само ако беше и малко по-малко. Завършил е генерал-щабната академия в Москва и май участвал в Афганската война. А видяхте ли докторка? Изпи си чай и излезе. Доктор. Ма какво може да каже един
бригада. Арестувал превратаджиите и ги изнесъл от Кремъл, увити в Песийски хиляди. Наистина. Заедно с любовниците. А ти откъде знаеш това? Любовниците им. По телевизията в Сърбия ги гледат. Той пък не е семейство. Кой ти каза? Той посветил живота си на армията. Лъжеш! Полковникът никога не е говорил за себе си. Строй се за вечерна проверка! О, Боже! Рами! Миро! Проверка почни. Сержант! Тук! Чайка! Тук съм! Ромчи! Тук са. Ромчи! Защо не си в строя, Редник? Ама, господин полковник, ще ме настъпи някой. Редник, в строя! Не мога да... Цялата трепея. Редник, в строя! Отговорността поемам аз, полковник Фетисов. Искам, но не мога, моля. Редник, стани! Мирно! В строя, марш! Рам! Мирно! Армията бойци съществува откакто има човечество. А строя съществува откакто има армия. Велики армии са побеждавани поради лошия строй. А малки армии са побеждавани благодарение на здравия такъв. Но строят и вътре в нас. И когато строят в нас се разпадне, човекът престава да бъде човек. Защото духът на една армия е именно вътрешния строй на всеки нея войник. Ясно ли е? Тъй вярно! Не чух! Тъй вярно! Рами! Мирно! Надя, вон! Надя, вон! Здравейте, бойци! Здраве желаем, господин полковник! Не чух! Здраве желаем, господин полковник! Добре. За мен положението в Светисов бе принципно ясно. Тежката шизофрения бе приела параноична форма. Това психиатрията се нарича дефазиране. Но след няколко дни другите болни започнаха да се преобразяват, заразени сякаш от него. Бившите мърги сега бяха чисти и спретнати. Движенията им станаха по-енергични, репликите кратки и ясни. Безспорно Фетисов под влиянието на болестта беше придобил воля да подчинява, която караше всички неосъзнато и безпрекословно да приемат неговата духовна мощ. На тях явно това им харесваше. Сега вече съвсем полудяхме! Не говори движен ритмично! Раз! Стой!
Здраве желая, докторе! Някакви оплаквания. Съвсем не. Хари, съвсем не. Лански, Съвсем не, докторе. ти вече не спиш по леглото. Строя се чувствам много по-сигурно, докторе. Те заедници. Ще стараем, докторе. За доктора! Ура! За днес разпределението на деня следва. До обяд почивка. От 14 до 16 часа пак почивка. От 16 до 20 часа личен туалет и вечеря. А след 20 часа почистване на битовите помещения, културен отдих и пак почивка. Ясно? Тъй, вярно. Второ. От днес започваме да даваме дежурство за почистване на битовите помещения и кухня. Стреляти в чайка. Днес си ти. По-нататък. При нас съществува един, така да се каже, деликатен въпрос. По стечение на обстоятелството и благодарение на Бог, сред нас живее духовно лице. Сами разбирате, че духовният сан изисква отделна стая. Но там няма печка. Точно така. Печка и дърва за сестрата Елена. Ломски, бегом. Не съм свършил. Остави. Равниско. Пердо. Имам сигнали, че от мощните шкафчета изчезват вещи. Да се върнат обратно. Че може ли в казарма да не се краде? При втори подобен ще разжалвам виновния до редник. И последно. За нас се грижи един високо квалифициран и почтен доктор. Всички разбирате, че става въпрос за нея. Искам при среща да й се отдава чест да си изпълняват всички нейни разпореждания. Ясно ли е? Да, я вярно. Аз минах вече депутация. А сега по-старите. Съдбата ми предоставяше рядък шанс да бъда свидетел на един социално-психологически експеримент, който се разиграваше пред мен. Но в края на краищата не представлява ли всяко едно общество една игра с определени правила, които само лудите не спазват? А моите болни сега вече живееха в една игра с правила, които спазват. Значи, те не бяха луди. Напротив, дори бяха в цветущо здраве. Започнах да записвам наблюденията си. Имах идея да преразработя подобна форма на терапия и да я патентовам. Може би това щеше да ми донесе пари, за да се върна отново към хероина. О, Господи! Дрога, дрога, дрога! Супер! Добър ден! Доктор Гери. Добър ден, седнете. Да не ви е зле? Не, седнете. Искам да ви кажа... Да. Искам да ви кажа, че смятам да напусна манастира. И къде ще идете? Ами, ще постъпя в армията.
на бойното поле, рискувайки живота си, ще лекувам ранени, ще ги превързвам, ще подкрепям техния дух. Ранени за сега няма. Добре, сега ще имам. Да, това е благородно, но в армията трудно приемат монархини. Ама аз говорих с полковника. И той каза, че може. Що ме каза от полковника, добре. Но ще трябва да ми издадете медицинско, че съм здрава. Медицински. Така каза полковника. Добре. Здрава съм, не луда. Ако можем това екземпляра. Така иска полковника. Добре, що ме каза от полковника. Добре. Заповядай, всичко е наред. Не съм много сигурна. Ама аз не съм луда, здрава съм. Плюс това, тук няма подпис. Ето и подпис. Заповядайте. И печат. Печатът излишен вече. Ама така иска полковника. Добре, що ми иска полковникът? Ето, печат. Значи съм здрава, така ли? Разбира се. А защо тогава главният лекар каза, че съм луда? Защото всеки може да сгреши. Значи е сбъркал? Да, може би. Аз сега ще му изпратя на него един екземпляр, за да не обижда следващия път. И така, нека направим преглед на наличните ресурси. Редник чека. Да. Докладвай. Разполагаме с храни. В това число консерви и плодни сокове за 1 година. Ромски. Дрехи имаме за около 10 години. Сержант. 84 дойчмарки, 24 долара и 45 милиона стари сръбски динари. Старите динари защо се? Открадна ги преди обмяната. По-добре да бяха нови. Вече не крада, господин полковник. Но, ако имам заповед... Ромски. Как сме с транспорт? Разполагаме с джип в изправно състояние, но без гуми. Той имаше До една седмица да има гуми, сержант. Слушам. Няма и бензин. До една седмица да има и бензин. Слушам. Господин полковник, Слушам. разрешете да доложа. Започват новините. Заяви места за новините. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Чайка! Вече не съм. Ожесточените боеве продължиха и днес. Конвоят с хуманитарни помощи на ООН отново бе спрян. И говорител заяви, че ООН ще поднови снабдяването с хуманитарни помощи от въздуха чрез нощни полети на ООН. Пак ще бърка. Говорител на ООН заяви, че ако балканизацията продължи, ООН ще предприеме решителни мерки за запазване сигурността в Европа. Изводът е само един. Трябва да се присъединим към силите на ООН. Айде! Моля те, помогни! Абе, не махни се, бе! Нали служиш на Бога? Вече служа в армията. Тогава те моля като боен кога. Виж какво, ако не престанеш да ми досаждаш,
Измина вече месец, откакто ООН ни прати своя дар, както Бог изпрати манната небесна на обезверените юдеи. Тогава ние умирахме от глад и студ и приехме този дар на цивилизована Европа, конкретно като дрехи и храна. Но днес, с мъдростта на изминалото време, ние вече можем спокойно да кажем, че това не беше просто един хуманен акт, а нещо повече. Една вест Господна, една покана да се присъединим към тях. Затова след дълги разсъждения предлагам. Първо, да обявим нашата бойна единица, считана от днес като подразделение на ООН. Второ, да обявим територията, върху която е разположено нашето подразделение, като сепаративна европейска територия тук на Балканите, която да наложим европейски стандарти на живот и взаимоотношения. И трето, да осъществим връзка с европейските административни структури и да се присъединим към тях като европейски анклав тук на Балкани. Други предложения има ли? Няма. Предлагам, само че да е тайна. Добре. И при положителен резултат да подпишем учредителен документ. Слушайте внимателно. Белите бюлетини са за, черните против. Почни! Равнис! Мирно! Кавуната! Ходо! Марш! Докторе, вие макар и цивилно лице, през цялото време споделяхте нашите мъки и работи. Затова е редно и вие да гласувате. От името на целия боен колектив ви моля, заповядайте. Правата се уреди. Всички гласове са за. За това свидетелство на отдава свидетели. Ломски. Слушам. Тъй вярно. Ромо. Тъй вярно. А черните бюлетини може би не се виждат в тъмното. Черни бюлетини няма. А сега нека обявим резултатите от нашата програма. Резултат на реализирано тайно гласуване. Обявявам нашата бойна единица, считана от днес като подразделение на ООН, а прилежащата и територия като сепаративна територия тук на Балкани. Това е учредителният документ. Това е другия. Ура! Ура!
нашата програма. Остава третата, но най-важна и най-трудна задача. Установяване контакт с европейските административни структури. Очаквам вашите предложения. Сега може да кажете. Господин полковник, скъпи бойци, аз зная, че в момента си мислите за телефона в моя кабинет. Но неговото използване не по предназначение е най-малкото лекомислено. Защо? Използването му ще доведе до шантажи, интриги, инсинуации и така ние няма да стигнем на запад, където сме тръгнали. Аз смятам, че доктор е абсолютно прав. Телефонът е под възможност отпада. Други предложения има ли? Слушай. В военните филми използват пощенски гълъби. Чай. Не, гълъби. Полковник, да използваме прелетни птици. Сега прелитат големия танк юг. Това вече е нещо сериозно. Използвайки хилядолетния воински опит, ние ще изпратим стотици поставени птици. Все едно от тях ще стигне по предназначение. Отговор? Как ще получим отговор? Естествено, че пак по птици. От утре започваме да пращаме послания. Прелитаха на огромния там от планината по хилядолетния Аристотелев прелетен път и те ги ловяха нощем с мрежи, когато кацаха за отдих между преходите. Вършиха го много внимателно, за да не ги наранят и привързваха към крачетата им стотици послания до Ню Йорк, Европейския парламент Страсбург, ЮНЕСКО и къде ли още не. Птиците отлитаха на юг, към Гърция, а някои много по-далеч, дори до Южна Африка, както твърдеше малката, но полковникът им обясни, че ООН има наблюдатели навсякъде и посланията ще стигнат по предназначение. Кълват. Изкълваха ми ръцете. Кълват, защото не знаят, че нашите намерения са благородни. Когато ги пуснем, те ще разберат, че имаме благородни намерения и ще спрат да ни кълват. Птицата е пълна от човека. От мен да знаете. Защо? Защото човекът е произлязъл от птицата, а никой не е по-умен от създателя. Човекът е произлязъл от маймуната. Така. Маймуната е произлязъл от бозайникът, а бозайникът е произлязъл от птицата. Така че и човекът е произлязъл от птицата. И един ден може пак да се превърне в птица. И защо па точно птица? Защото само птицата и човекът могат да летят. Птицата с крилете си, а човекът с духа си. А освен това, птицата е благородно същество и въпреки, че е толкова малка, тя е способна на голям подвиг, да пренесе нашето послание на хиляди километри и да ни спаси. Всяко същество, било то малко или голямо, е способно на подвиг. Така е и не така. Защото един малък подвиг, съпоставен с ръста на едно малко същество, става неизмеримо по-голямо. Готови ли сме всички? Готови сме! Тогава да пускаме. Да пускаме! 3 и 4. Пускай! Пускай! Огледяха! Огледяха! Няма да получи. Човекът може да е по-умен от птицата, но птицата може да отлети където си поиска. А ние завинаги щяхме да останем тук, ако не беше полковник. Това означава, че и полковника може да полети, ако поиска.
Полковникът може да видях го вчера с очите си. Ти си луда! Знам, но го видях. Махаше сърце към едно ясно и тогава бавно се удели от земята, издигна се на 1 метър разстояние, стоя половин минута архангел и пак кацна обратно. Била си пияна. Вие вече. Казах ви истина. Защо не полети тогава, щом може? Защото не иска да ни изостави. А може би иска и нас да научи да летим. Понякога вече страшно ми се иска пак да стана малка. Да се кушна в някоя голяма птица и да полетя. Да летя дълго, много дълго. И да кацна чак там и да им предам цялото послание. А те като ме видят колко са малки, ще кажат как толкова малко същество е успяло да прелети толкова голямо разстояние. Аз ще ми отговоря. Успях, защото там са моите приятели, които макар и нещастни, са не по-малки от мен. И защото там има един човек, за когото съм готова да направя всичко. И сега не си казвала да се кажи, Кароле! Кажи ми! Здраве желаем! Тихо! Заспа. Наистина. Птиците заспиват много бързо Не бях обръщал внимание. и не трябва да се будят, докато не се събудят сами, Интересно. иначе спират да пеят. Интересно. Какво ли сънува сега? Сигурно сънува, че е в топлите страни. А там сигурно ли чака някой? Те птиците живеят по 2. Точно така. Прелетните птици са моногамни, учил съм го по зоология. Ма глупости, тия неща не се учат. Те идват направо от сърцето. Сърцето? Да, сърцето предсказва най-вярно. Да, особено времето. При лошо време имам бодежи, но днес е хубаво. Да, хубаво. И слънце има. Да, виждам го. Вчера също не беше лошо. О, да, така е. Не се знае и утре как ще бъде. Колко сте прав. Пък може и цяла седмица да продължи така. Наистина ли? Да, наистина. Докато тръгне веднъж, спиране няма. Докато остане хубаво, все е лошо и обратно. О, Боже. А после пак ще се оправи. Вярвам ви. Много ви вярвам. Хайде, довиждане. Довиждане и... Какво? Извинявайте. Вие умеете да говорите така хубаво, такива хубави неща да разказвате. Какви неща? За времето? Моля ви, просто следа прогнозата. Аз също обожавам прогнозата, но никога не съм вниквала така дълбоко в нея. Вие ми открихте един нов свят. Благодаря ви! О, Боже! Дано само не го погубят властта и славата. Властта и славата най-често погубват мъже. Започнаха да чакат отговор на посланието. По цял ден на двор имаше дежурен, който наблюдаваше небето, а останалите дебнаха по скалите и дърветата за накацали птици с послания. Понякога от север се задаваха огромни атаки, които се нижеха с часове на цветирето. Тогава всички излизаха на плаца и гледаха дълго към небето, дали някоя птица няма да се отдели и да кацне при нас. Очите на всички се просълзяваха от взиране.
Задава се ново ято. Господи, небето почерня от птици. Погледнете седмата отясно на четвъртия ред. Виждате ли я? Май има нещо на крака й. А виждате ли една, дето лети по-ниско? Значи нещо и тежи. Може би носи посланието. Не, върна се при другите. Още едно ято идва. Ето го. От северозапад вижте. Още по-голямо. Ето го. Вярно, това са гарвани. Още по-добре. Гарваните са най-интелигентните птици. Гарваните са силни и могат да пренесат всяко послание. Внимавайте много да не се отдели някой от ято. Вижте! Двете ята се смесиха. Не е вярно. Така изглежда от тук, но те летят в различни височини и никога не могат да се смесят. Всяко ято си има отделен въздушен коридор. И добре де, сега някоя от горното ято, ако иска да катне при нас с посланик, долното няма да я пусне. Не, в такъв случай те ще и просветнат друг въздушен коридор. Гледайте внимателно. Защо гледаме на север, като посланията ни заминаха на юг? На юг трябва да гледаме. Вярно, много вярно. Равни, мирно, кръгъл. Ама от юг не идват никакви птици. Наистина. То е много ясно. През зимата птиците летят на юг, не на север. ООН може да получи послание на север и да го изпрати от юг. Техните комуникационни възможности са неограничени. Значи може от север да дойде? От север ще дойде, разбира се. Коя птица е луда като нас да лети през зимата на юг? Равни, мирно, кръгъл. Господи! Толкова много птици, нито една не капва при нас. Спокойно! Не се отчаивайте. Птиците са милиарди. Ако те са пратили 1000 послания, значи, че на всеки милион птици само една носи послание. Виждате ли една, която прави бубики? Виждате ли я? Къде? Там! В средата на второто ято е. Иска да ни привлече вниманието, не разбираш ли? Да вървим да я търсим. Вярно. Поне така изглежда. Към гората лети. Да вървим да я търсим, хора, излетя. Къде? В гората, къде? Ма как ще намерим в гората, тя на обяд на 1000 хектари е? Тя сама ще ни събави. Всички сме луди, ама типа съвсем. Как ще ни събави птицата? Те се адресират. Така може. Това е друго нещо. Да. Към гората, към гората. Слушам. Аз искам да ви призная нещо. Да, сержант, слушам. Това е нещо много лично и интимно. Но просто се страхувам да ви го кажа. Покойте се, сержант. И се доверете. Аз също разбирам от човешки неща. Вие сте единствения мъж в моя живот, когато не съм обрала. Вие ме спасихте. Моля! Вие ме измъкнахте от Чеховата безнадежност. Не аз, а строят направи това. Да, но строя го създадохте вие. Не ние създаваме строя, а строят създава нас. И Чехов не може да го каже така. Разрешете да се приближа до вас. Защо? Как защо? Да ви чувам по-добре. Вие сте така различни от всички чехови герои. Аз не съм герой. Аз съм войник. Колко сте скромен. За нощта ли ще ви говори? Обърнете лице към луната, моля ви. Защо? Защото да ви чувам по-добре. Сега, погледнете ме. Сега виждам луната в очите ви. Никога няма да забравя тази прекрасна нощ.
Всяка нощ е с различна метеорологична прогноза. В живота прогнози няма, господин полковник. Няма. Те и за времето толкова познават. За днес, например, беше ниска и купеста облачност. А то погледни. Един облак няма. Виж звезди, виж луна. Прекрасни са звездите. Благодаря на Бога за тази прекрасна грешка. Просто е невероятно. Защо на Бога, бе, момиче? Грешката е на синоптиците. В момента формира център с ниско атмосферно налягане и нахлуване на топли въздушни маси. Ние сме военни и трябва да следим прогнозата с оглед на евентуални военни действия. Ако беше хубаво време, нямаше да е така. Всичко е според птичите прелети. А то няма. Те се губят. Няма навигационен ориентир. Звездите. Разрешете да напусна. О, Боже, звездите! Звездите! Аз съм чайка! Аз съм чайка! Полковникът беше прав. Следващите дни ядата вече намаляха, но известието така и не идваше. Полковникът също бе притеснен, въпреки че не го показваше с нищо. Маршировките по плаца и войсковите занятия продължаваха всеки ден, но и той самият разбираше, че не можеш да подготвяш безкрайно дълго една армия, без да я поведеш на някъде. Те продължаваха да чакат известието, а през това време се случи нещо неслучно. Палихме свещи. Това е магия. Прави се за избягал кон или любов. Магията се прави от 4. 4 сме? Да, но жените трябва да са любими. Трябва да сме сигурни за всяка една от нас. И иначе магията няма да стане. Нина, ти? Да! Заклеваш ли се? Да! Малката? Да. Мата Хари? Да. Тереза? Да. Аз също се заклевам. По-нататък. Жените трябва да са голни. Защо? Такава е магия. Аз съм готова. И аз съм готова. Аз не. Ще развалиш магията. Не. 10 под нулата е. И утре всички ще сме болни. И ако полковника каже, тръгнете, ние трябва да сме здрави, за да изпълним неговата заповед. Ама магия се прави на голо. Добре де. За любовник да. Ама за птици може и облечени да сме. Добре. Айде. Да опитаме. Айде. Хванете се за сърцето и затворете очи. А сега нека всяка да мисли за своя любим. Ма не се ли казва някакво заклинание в тази ми? Пак казва се, ама не го помня. Ще кажа, аз ще кажа. Хора! Лъвове! Орли и ягуси! Гъски! Паяци безмалзни риби! Морски звезди! И уния
очакваме от тях спасение. А как ги посрещаме? С насилие. Представяте ли си как би погледнала Европа на това? И как ще я погледнем ние, когато се явим пред нея? Как ще погледнем в очите тези хора, които ни изпратиха храна, когато умираше от глад? Дрехи, когато умирах от глад. И надежда, когато бяхме роднели от отчаяние. Тези хора, които ще ни изпратят известие и спасение, и когато го получим, ще ни приемат като ангели. Защото и те са ангели. Ясно ли? Какво? Послание? Орнитологичен пръстен. Пише. Това е шифрограма. Е 0101. Е 0101. Елате първи. На 1 януари тръгваме. Магии и мистерии нямаше. Описани са стотици случаи от Аристотел насам, когато птиците в беззвездна нощ приемат земните светлини за звезди и губят реална ориентация. Свръхестественото беше друго. Те наистина щяха да тръгнат. Това започна всеки измина ден, става все по-реално. Те изкараха стария джип и го прегладисаха в бяло, а върху капака на двигателя и вратите се появи синия знак на ООН. Дисциплината се затягаше от ден на ден. Равни! Мир! Още веднъж маршрут от тук към Сърбия. Сърбия, Унгария, Унгария, Словакия, Словакия, Чехия, Чехия, Германия, Германия, Франция, Франция, Страсбург. Още влизането ни в Сърбия, ние може да направим контакт с контролиращите войната части на ООН. Днес е 30 декември. Утре тръгвам. А сега да повторим отново маршрута. От тук към Сърбия, Сърбия, Унгария, Унгария, Словакия, Словакия, Чехия, Чехия, Германия, Германия, Франция, Франция, Страсбург. Отново! От тук към Сърбия, Сърбия, Унгария, Унгария, Словакия, Словакия, Чехия, Чехия, Германия, Германия, Франция, Франция, Страсбург. 10 минути почивка. Те щяха да тръгнат, това да е ясно. Разбира се, всеки велик проект има слаб място. Аз можех да позвъня в психодиспансера и да осуетя всичко. Но тогава бих разрушила тяхната игра, която те живеят като нормални. И те пак щяха да се превърнат в човешки развалини, каквито бяха преди. И в края на краищата, кой може да гарантира коя игра е истинската? Дали тяхната малка игра или голямата игра на всички, които се наричат нормални и от която те искаха да избягат, от която бягах и аз по свой начин. Разбира се, тях щяха да ги върнат още преди да стигнат границата и тръгнала. Може би на запад някой би платил за моите записки. Вече си представях как лежа на стълбите пред Кьолската катедрала или под мостовете на Сена, богата, трогирана и необезпокоявана от никого. Господи, открадна ми
Добър ден, докторе. Добър ден, Сиднер. Вие какви сте? Какво година само? Докторе, искам преди всичко да изкажа уважението си към вашата позиция на ненамеса. Аз съм военен и си давам реална сметка за затрудненията, които бихте могли и все още можете да ми създадете. Както виждате, не го правя. Вие може би имате друг избор, но ние не. Ние трябва да тръгнем. А моят избор какъв е? Не знам, но ако нямахте, щяхте да тръгнете с нас. Това е ваше. Предавам ви го с извиненията на сержант Хари. Ако не успеете, Такъв въпрос за нас не съществува. това е чиста параноя, полковник.